Мисля, че имате готовност. Които аз е и Ремонов Каган, помощник, и много знаете господин Каган, честата победа на вас, на целия щаб на футболистите. Как впечатленията ви от този двубой? Еми, като цяло, като за първия матч, мисля, че стояхме много добре на терена. Знаехме какво ни очаква, че отбора на Пирен е един много кораф и стойности отбор в А група. Очаквахме, че ще бъдат по-малко пространствата в днешния двубой, но работихме върху това нещо и смея да твърда, че имахме положения изработени, особено през втората част, и много от нещата, които се тренираха, се получиха днес. Не трябва да забравяме, че в същото време, нали, в защита имаше ситуации, които можеха да ни накажат, но това е, отбелязахме 3 гола, като за първи матч сме доволни и продължаваме напред. Благодаря, господин Каган. Колеги, въпроса, ако имате, заповядайте. Иво Стефанов. Каган, на какво давате в така по-слабата игра в дефанзивен план в днешния матч срещу Пирин? Имаше ли някакво ситуация, които Беро изпитваше сериозни проблеми, най-вече при по-бързите? И правилно сте забелязали, че имаше такива моменти, трябва да работим върху тях, но когато търсиш и, нали, да си отпред по-активен, да пресираш, е нормално да се създадат ситуации отзад, и това е, нали, ще наблегнем да изчистим колкото може в детайли тези неща в играта. Други въпроси, колеги? Господин Каган, Рихонец цяла седмица тренира с Бърна Капитало, ще остава ли в Бърна? Не, мисля, че няма да остане. Други въпрос, какво е положението с Георги Динков? Георги Динков, имаме уверението на последната тренировка да се получи някаква травма, не е нещо сложно, до 2 дена той ще вземе участие на 100%, имаме уверението. А Сърмов ще бъде ли готов с другия матч? Няма как да ви кажа, нека да дойде всичко да е на 100% готово и тогава може да отговори. Надяваме се, че ще е готово документално. Колеги, няма повече въпроси. Благодаря ви.